фотки робоса, за най-голимите коняри, за Асен, Киро, Боко и Габриел, и най-големия Калинката, и за цялата бригада. Музиката да гърми, чашите да са пълни, Киро плаща купона да е до сутринта, защото тази вечер е за истинските хора, хората, които знаят как се работи и как се живее с настроение. Огромен поздрав за най-големите търговци на град, за хората, които знаят каква е цена на всеки кон, за хората, които работят с хъс, с настроение и със здрави ръце. Респект за труда, респект за усилията и респект за истинските мъже. И както вече всички говорят и се носи от човек на човек, вали, гърми, на търговците пак им върви. Няма кал, няма стяг, няма жега и няма умора, коня си върви, а музиката не спира да свири. Защото когато шефът си е шеф, хората работят с настроение. И добър ви е шефът, заплатите си ги плаща с кеф. Затова и ние си търгуваме с усмивка на лице. Няма мрънкане, няма гледане на часовника. Има работа, музика и настроение. И пак да се чуе силно. Вали, гърми, ние си бачкаме и нищо не ни пука. А търговците вече са прегнали, вече тръгнали, стегнали коланите и пак са на път. Отдалече се чува